И здравейте хора в днескашното видео. Както се видяли от заглавието, това е втори епизод на предизвикателство. С този път няма да бъде с един отбор, ще бъде с два. А именно Барселона и Реал Мадрид. Ето сега ще ви покажа състава. Ето, 5 футболиста от Реал, 5 от Барса. Има един футболист, който играл и от двата отбора. Първо започна с футболистите на Реал Мадрид. Футболистите на Реал Мадрид са Карвахал на десния, Едер Милитао централен защитник, халфове, Камавинга и Валверде и централен нападател Килиан Ембапе. На Барса футболистите са Лавбек Балде, централен защитник Кристенсен, вратар Тер Стеген и дясно крило Ламин Ямал и както халф Марк Касадо. И също има по една резерва от двата тима, Марадона от Барселона и Кака от Реал Мадрид. И нека започваме с мачовете, хето-хетовете. Нека преди това само сменим логото на не знам на кой от двата отбора ще сменим логото. Сега ще им да речем логото да е на Реал Мадрид. Така, логото да е на Реал Мадрид да речем, пък екипите да... Аз пък нямам екипите на Барселона. Не знам какво ще направим. Ще играем, добре, ще играем с логото на Логото на Барселона не ми излиза, така че ще играем с логото на Реал Мадрид. Добре, нищо не оправяме. И така. Както беше в първи епизод, по-скоро на парицата с PSG, който беше след всяка загуба купуваме нещо от шопа, този път имаме начиниш модулите, без да искам. Този път имаме повече джемове, така че нека започваме преди, докато не избира опонент играта, нека да кажа да харесате и се абонирате за канала. Ако искате още такива клипове. И това се пада по-слаб от нас. Не че имам, примерно, представя се към Реал Мадрид, но просто Реал Мадрид хванах. 94 оверал е самият отбор, забравих това да го кажа също. И така. Нещо играта заби сега. Не знам. При него е нещо, сега е при нас. Май му е лош интернета и сега ще го изкарам от играта. Нас това не интересува, просто ще играем срещу бота, най-вероятно на този Фенербахче. Той е най-вероятно турчен. Не, добре, дисконектна го. Ще играем срещу бота му. И пишете с кой отбор да е следващия епизод. Хайде, този бот трябва да пуска сега, след над 2 секунди. Аре бе. Този бот няма да пусне центъра днеска. Аре бе. Добре. Най-накрая центъра беше пуснат от бота. Валверде. Марк Касадо. Паска му Ламин Ямал. Луиш Фиго, който е футболиста от двата тима, не може да хване топката. И 11 футболист, забравя кажа, е от футболист, който е играл в двата тима, именно Луиш Фиго. И сега пак ще пуска 5 секунди тази топка тук. И така. Не забила. Всеки път, когато сядам да снимам, ми пада батерията. Смисъл ми е паднал батерията. Пред това не съм видял. Не съм слал да го зареждам. Луиш Фиго му давам да подава, той не подава.
И така Касадо не е много забила така. Килиан Мбапе, сега само ще правим нещата. Килиан Мбапе и за малко да поведем в резултата и 1-0 Килиан Мбапе в 24-та минута на матча. И сега най-вероятно пак ще забила, защото го сложа да зарежда телефона, но се надяваме да забива по-малко. Добре, не забива, добре. Добре, този матч не е сигурна победа най-вероятно. Нека видим Валверде. Между другото, решил го сега, екипите ще ги редуваме. С всеки матч ще редуваме с кой екип ще играем. На двата тима. Така, ще бъдат 3 мача, няма да бъдат 4. Между другото мислех са 4 мача, но като гледам с този бот колко се бавим, какво ще стане много време заради това. Чакай, и Мбапе как пропусна тази топка. Това матч е силна победа, дори не играе сериозно. Все пак сега искаме да вкараме поне 2-3 гола този матч. Марка Садо с топката, Марка Садо. Камавинга, добре. Марадона ще влезе, както ще влезе и Кака. Дори на еднаква позиция са на Кама, така позиция в отбора в момента нямаме. Но двамата влизат сега на полувремето. Марадона на място на Камавинга и Кака на място на Касадо. Наистина може да правят отдолу отбори, които искате да играем. Да играем с тях предизвикателство. Мисля следващия епизод... тук доспа сега не ме да спъна тук. Мисля следващия епизод... сега това да пуска половин час вратаря. Мисля следващия епизод вече да има 4 мача. Още този епизод ще да има 4 мача, но просто се паднахме с бот, както виждате първия матч. И много се забавиха нещата, сега фаул. Кин излиза, Мане влиза. То няма да би днеска. То бот. Вижте сега колко секунди губим. Първо в началото на матча загубихме около 40 секунди, само докато дисконектне. Сега би такива фалове, аутове, раути, се губят още доста секунди, заради това искам да кажа, че няма да играем 4 мача този епизод. В следващия вечер ще има 4 мача, обещавам. Ще има повече джемове на разположение за купуване работи при загуба. Сега Месена хиляди и Лъшвило в ръцете на вратаря. И каква за ножица ще иде това на Лъшвило, но се размина с топката. И така... И не. Добре, Едер ме летава тук, не знам защо е зърта топката, каква беше логиката в това, но и е зърта. Бе. Не знам, но и трябва да измислят нещо, когато, примерно, да речем ти дисконектна от играта, когато нямаш интернет. Примерно да дисконектва и другия или да му дава просто безплатна победа, нещо такова да има. Защо не се губи времето да не играе, да играе. И побеждаваме се на 0. Първа победа от началото на тази поредица.
във втори епизод. Можем да вкараме поне един гол още. Но както и да е. Чакаме сега заради играта и да започваме вторият матч. И пишете също дали искате някакви други поредици, примерно на друга игра, дали пак на FC. Сега да смениме самото не лого на отбора ми. Малко от тук май беше. Дали има някой лого на Барса тук? Не, имам на Реал Мадрид. Не. Къде беше, за не мога да се сетя? Не емотиконките, бе. Що са толкова малко отбори? Ето, добре, ето. Къде е Лалига? Ето Лалига. Барселона. С екипите на Барселона ще играем този втори матч. Не ексченджове. Хед-хед ражена цена. Дюшаривал си, хед-хед. Про 2 сме, сега ще станем Про 1 след още една победа, примерно, ако победим. И така, нека започнем вторият матч. Надяваме се този път да... с фен на Олимпиакос, най-вероятно срещу Грък ще играем този матч. Надяваме се да не го дисканеква него. Няма да е интересно просто. И той има много добър отбор, в сравнение с нашия в момента. И най-вероятно ще ни победи. Но това не е от голямо значение, че най-вероятно ще ни победи. Не така. Камавинга! И за малко да вкара Камавинга. И този се личи, че има класа в нашия опонент. Личи се, че има класа в нашия опонент. И топката не излезе в тъч. Направо не знам как не излезе. И Кристенсен успя да пивне топката, но сега Ендрюс топката. Какъв гол на Гиноа. Не можахме да го спрем, за жалост. Най-вероятно няма да скипне гола. Както и да е, няма да го скипне. Тук наистина можехме да го спрем тук, но просто не можахме. Не очаквах да я би, между другото. Там мислех, че ще се приближи, че ще подаде. Но това явно наш опонент е опитен. Сега ще видим. Тъч за нас. Така. Но ние изобщо не се подаваме на това, че той не е вкарал първи. Кембапе. Камавинга. Лъжви го. Не. Валверде за малко до Норма лови. Дори не знам до Норма как лови тази топка. И този опонент наш има лош интернет. Най-вероятно играе на ауто. Не знам как се пълнаме с опоненти, които имат лош интернет. Аре бе. Де факто пак играем с бот. И така, добре, сега ще влезе Марадона.
И него ще го дисконектне. Какъв късмет имаме ние. Два мача и двата на опонента ги дисконектна, само че втория път е на полувремето, първият път беше преди началото на самия матч още. И него ще го дисконектне, но трябва това да не го ще за чиста победа, защото го е дисконектнало. Да, дисконектна го. Марадона влиза и започваме второто полувреме. Сега не знам бота му. Той допреди малко ма играше пак бота, но не съм сигурен. Сега ще видим какво ще направи, дали ще играе по-добре или по-зле. И както долу по същия начин, както преди малко си играеше. По същия начин си играе сега Килиан Мбапе. Ами няма. Начо. Валверде. Фиго ще хване топката. И топката не можа да стигне до нашия футболист сега Валверде. И фаул. Фаул за нашия опонент. Килиан Мбапе! Донорума е великолепен в този матч. Направо не знам Донорума как лови такива удари. Дали това е защото опонента ни му играе бота или просто самия вратар е добър. Сега Ламин Ямал. Не, трябваше да бием с Касадо. Не трябваше да подаме на Мбапе. Не трябваше да подаме на Мбапе. Така, Кристенсен, Луиш Фиго. Но Килиан Мбапе не можа да хване топката. И отново Донорума лови. Какво се случва в този матч? Донорума ловява. Все едно е Прайм Лев Яшин и Буфон в едно човек. Мога да кажа, че вратарят спаси нашия опонент. Сега ще купуваме пакет от... И така, хора, сега продължаваме напред с отварянето на пакет. Така малко... извинявам се за спирането, просто трябваше да спра за малко просто. Извинявам се, наистина. Така. Първи пакет, който ще отворим, ще бъде за 3000 джема. Така че има още един матч и ако го загубим, там, че ще изхарчим всичките, сега ще колко джема с 4000 и нещо. Казваме сега какво ще ни даде. Англия. Вратар. Евертън. И Пикфорд 105. Пикфорд 105, не мога да повярвам. Чакайте това за тъмнела сега. Нарочно сега опускам отново за тъмнела. Локаут отново го пускам. Знае, че Пикфорд не знае, че Пикфорд е толкова оверал, между другото. И така, готово. Ще го сложа на тъмнела и като цяло добро. Втория пакет ми се даде този. Ако загубим отново. И другите храни нещо ще ги изхарчим пак за нещо, но не знам за какво. Ако загубим, нека да видим сега дали ще загубим втори матч в днескашният клип. И така. Първият е 101 оверал. Какво? Той е хакер 100%. Така.
и connecting to the servers. Тия сървъри тук. Няма да ми тия сървъри направо. Пак са картофи. Надяваме се не заради, все пак това е последния матч вече. Аре бе човек, аре бе, моля се заради бе, най-накрая заради. И дали с кул 14к, 03к, 17. Ето нашия състав. Така, той е 103 оверал и нека видим дали отново вратаря ще спасява нашия опонент, защото миналия матч, знаете ли какво, и при победа ще отворим следващия пакет, няма значение. При победа през загуба пак ще отворим този пакет. Просто така реших. Няма за напред да е така, просто сега така реших. Килиан Мбапе и бяхме близо. Бяхме наистина близо. Така. Да видим. Кристиано Роналдо беше спрян от Балдей. Марка Садо. Килиан Мбапе. Пас към Лушвиго. Лушвиго 1-0, 15-та минута за Барселона. И така. Лушвиго 1-0. В 15-та минута повеждаме на нашият опонент, който би трябвало, който отново има лош интернет. Да, и най-вероятно по времето отново ще се дисконектне. Какъв късмет имаме, изобщо не знам. Отново да не се дисконектне. Така, Кристенсен, Лушвиго. Камавинга, така. Пас към Мбапе, Мбапе пода към Лушвиго към Килиан Мбапе. Топката отново не стига до Килиан Мбапе. Просто трябваше да взема някоя малко по-голяма овераут карта на Мбапе. Ще да е по-добре, но както и да е. И Ламин Ямал дори не вкарал с глава, дори в засада. Обещавам от следващия епизод ще има поне 10к джемове. Следващия епизод ще има поне 10к джемове. Хайде. Добре, тук ще разбирам, че по времето пак ще трябва да чакаме около 40 секунди за дисконектването на нашия опонент. Има Жуал Невес. Каманика. И така, нека да видим. Така, Килиан Мбапе. Лушвиго. Марка Садо. Пас към Карвахал. Пас към Ембампа. Който щеше да вкара, между другото, но защитникът на опонента ни изпря. Между другото, това беше пасно, щеше да влезе. Исках да е пасно, но щеше да влезе това. Добре, не го дисконектна, явно той се го пуска на ауто. Явно има работа или не му се играе на човека, нещо такова има. Така, Марка Садо. Килиан Мбапе, Лушвиго. Просто може да подам там, сега Лушвиго, Ямал. Трябваше да стреляме с Ямал, не да подаваме, но както и да е. Надявам се топа да не победим с 1-0. Поне втори гол да вкараме. Аре бе, би бе. И отново нормално на вратата на този наш съперник. Роналдиньо с топката и фаул за... А не, засада. И така, Валверде... Не. Стигна до Ямал топката. Ямал към другия фланг.
където е Луиш Фиго. Луиш Фиго за малко 2-0 да отбележи втори гол в този мач. Луиш Фиго. Ой, какъв гол на Едер Милитао. Какъв гол. Така. Едер Милитао, голям гол наистина. Между другото, първият мач на Мосите, кой вкара гола. Когато победихме, нали? После ще видя на записа кой е вкарал гола. Може да гласувате кой се представя най-добре през тези 3 мача, през днескашния епизод. От всички футболисти да предлагате отбори, с които да играем сега. Ламин Ямал. И отново Донорма хваща. Много Донорма. Просто Донорма е голям в тази игра. Не знам дали е най-съща карта той и на двамата опоненти. Така. Марка са долу, Луиш Фиго. Така, Рокоста. Съвсем след малко ще приключи матчът. Едер Милитао, Луиш Фиго. Пас пак към Килиан Мбапе, Ламин Ямал. И не. И край на този матч. Този епизод е с 2 победи, 3 дисконекта. Не, 2 дисконекта. Добре, явно не знам защо така. Толкова хора си дисконектнаха и един, който нямаше интернет, просто играта не го дисконектна. И така, имали сме 6 удара, той е имал 0. Минахме някакъв квест, сега ще видим какъв. Между другото, да, станахме Pro 1 в днескашното видео. И така. Сега отварям пакета. За 3000 джема. Нека видим какво ще ми даде. И сега Рафиня, плиз. Бразилия. Ще Португал такова. И Бразилия, локаут Бразилия. Нека видим. И 101 Дани Раба. И така, нека влезем тук. Останаха ми още 1700 джема. Нека видим. Нещо да вземем да ги остана за следващия клип. Нека какви работи има тук. Така. Имам 3000 такива. Добре, айде да отворим този пакет. Не, нямам. Това ще бъде от... Не. Знаете ли какво, да, отварям го този пакет. И с него приключваме. Нека видим локаут за Еремини. Локаут, добре. Нека видим Бразилия. Икона, между другото, защитник. Хирус, не икона. И Луцио. Добре. Така. И те 1700 джема остават в следващия епизод. И така, хора, това ще бъде това видео. Пишете отдолу с кой отбор да бъде следващото видео. И